Здравейте, приятели, тук с вас е Еврогеймър и днес съм тук с вас, за да ви представя една поредица, която се казва "Заслужава ли се", но не съм сигурен дали ще е поредица. В това "Заслужава ли се", аз ще ви показвам игри, които вие ще кажете дали се заслужават или не се заслужават. Днес съм решил да запознаем с Far Cry 4. И Far Cry 4 тя е една от най-хубавите игри, представени от компанията на Ubisoft. Играта е с отворен свят и също така играта се развива в една държава, която ние знаем всъщност, малка държава. Главно се развива в селцето Кайрата. Там се запознаваме с нови приятели и така нататък. Играта е с доста хубава графика, мисля, че казах това. Но играта се разправя за един човек, който е баща ни и е живял в това селце Кайрат, или в тази държава малката, която не знам името. И той е умрял, но не знам от какво. И ние имаме неговия прах, който трябва да сложим в едно малко бункерче, което трябва там да го разпръснем. Има също така един герой, който се казва Паган Мин. Той е нелюбимият. Ето там също на табелата пише Кайрат. И тези хора, които виждате на екрана, са неговите войници. Той сега след малко ще пристигне с хеликоптер и изглежда също така много яко. Както виждате, графиките са уникални и се заслужава да купите тази игра.